Добър ден! С ягоди можете да направите фантастични десерти и почти винаги те са с изключително качество и вкус, защото тази култура, ягодата, е едно велико творение на природата и е универсален продукт. С ягоди се правят не само сладкиши, правят се и дори някои солени смели предложения, като например спанак с ягоди. Да, звучи не наред тази рецепта, но е много популярна. Балсамико, ягоди, спанак, ядки и се получава доста добре. Сега обаче няма да правя такива странни неща, а една по-практична рецепта – бишкоти, ягоди, крем. Ще ви покажа как можете да си направите здравословни и полезни белтъци, които да не се притеснявате да консумирате сурови. Те трябва да са пухкави, за да бъде пухкав и десерта. Обаче мнозина се притесняват от суровите яйца, затова правим един захарен сироп. И с този захарен сироп така разбивам белтъците, че те на практика се сготвят. За да се получи това, в малка касеролка съм сложил вода. Съотношението вода-захар е 60 мл вода и 120 грама захар. Изсипвам я и чакам да се вари, докато стане един много гъст сироп. Сега ще намаля температурата, но не бива да се получава карамел. И докато чакам сиропа да стане, ще разбия белтъците. 3 белтъка ще ми трябват, жълтъците ще ги оставя на страна. Можете да ги уплътните по безброй начини. Да си направите крем за еклери, крем брюле можете да си направите. Важно условие е купата, в която разбивате, да бъде суха. Ясно е, че трябва да бъде чиста. Но условието купата да бъде суха е за да могат да се разбият белтъците на сняг, защото това е важна част от рецептата, така че десерта да не се разпадне, когато се реже. А белтъците, като се разбият на сняг, допълнително с гъстия захарен сироп, със сигурност правят по-здрава структурата на бъдещата торта, която може да бъде разпределена в всякакви форми. Кръгли, продълговати. Аз внимавам с отделянето на белтъците, за да не попадне част от жълтъка. Ето така режа и съм готов. Като включа сега миксера на най-високата степен, ще се получи една гъста пяна и тогава започвам горещия сироп да наливам. Даже по-скоро мек сняг. Нека до тази степен да спрем разбиването. И сега идва ред на въпросния захарен сироп. Ето така сега на тънка струйка започвам да го наливам и не спирам да бъркам. Сипвате по-малко, разбивате, сипвате по-малко и така докато се поеме цялата захар под формата на сироп. И то докато е горещ. Ето една много гъста смес. Все още са топли белтъците, това е нормално. Хубаво ги избивате и приключвате с тази операция. Както ще направя сега и аз. Какво се случва с ягодите? Най-добре е те да се пасират. Заедно с малко захар. И като се пасират, се смесват с крема сирене. Може и с сметана, но става много тежък сладкиша. Не, че кремата сирене не е с висок процент мазнини, но е по-вкусно. Точно заради този деликатен солен нюанс, който има крема сиренето. А сметаната е по-скоро сладка, което е нормално, след като е концентриран млечен продукт. Така че сега с пасатора ще взема ягоди, ще ги сложа в купа и ще ги направя на пюре. Няколко ягодки се оставят за декорация. И като направя това пюре, казах, ще добавя крема сирене, ще го разбъркам още веднъж и смесвам с белтъците. След това започвам да редя с бишкоти. Това е изделие, което толкова много помага на сладкарите в днешно време. Не искам да става сок, а просто едро скълцани, пасирани ягоди. Толкова. Време е да сложа крема сиренето и да го разбия за кратко. Десерта може да стане по-диетичен, като замените крема сирене с извара. Не знам дали е по-вкусен, но със сигурност калориите спадат с 1/3, а може би с 1/4.
Просто като има мазнини, има калории. А в крема сиренето има не малко мазнини. Толкова. Не е необходимо повече, защото пак казвам, чара е да се усещат и парченцата ягоди в сладкиша. Ето в тази тавичка ще нанеса пласт от ягодовото пюре. Само като основа. Още малко ще трябва. А останалата част слагам при белтъците. Бишкотата е един специфичен сладкиш, корабийка, която е с мехурчета, въздушна е и затова се правят по-течни кремове или плънки, за да може докато отлежат те да поемат и да станат едно цяло с десерта. И така време е към тази прекрасна белтъчна смес да изсипа ягодовото пюре. Наричат ги още дамски пръсти в английски език. Иначе термина италиански, създадени са преди повече от 200-250 години в италианския кралски двор. Ето така, след като се убедя, че добре съм смесил всички продукти, ще си позволя греховното изкушение да опитам. Той така десерт е готов. Опитах го, доволен съм. Получава се приказна смес. Много пухкава, вълшебна и по-модерно му казано ефирна. Следователно преминаваме към трето действие. Редя бишкоти, нанасям щедър пласт от крема. И така, докато покрия тавичката. Накрая трябва да сложа само бишкоти. Има обаче една съставка, която прави този десерт впечатляващ и забележителен. И това е шамфастък. Да, тази ядка, която е с доста по-висока цена от ореха. Обаче има защо. Тя е с различен вкус. Добива е много по-труден. Така че като сложа пласт бишкоти и крем, поръсвам с шепичка. Смлени ядки. Шамфастък. Ето така сега слагаме от пухкавата смес. Този десерт можете да го приготвите и в чаши. Става много атрактивен, когато чашите са прозрачни или купички. И ето така напръсквам с шамфастък. Баланса в цветовете, в текстурите също е впечатляващ. Тук бишкотите не се напояват в някаква смес, както е при класическото тирамису. Ето така. И сега трябва да отлежи една вечер минимум. Това са спецификите при този тип сладкиши с бишкоти, които са приготвени. Ягодите се слагат едва когато сервираме, защото ако сега ги сложа, те ще отделят течност. Не е фатално, но не е хубаво. Просто те се запазват накрая, когато поднесем сладкиша нарязан на каквито пожелаете парчета. Така или иначе, рецептата е сравнително семпла. Най-много внимание обърнете на белтъците, суха купа, разбивате на висока скорост и гъст захарен сироп, който трябва задължително да е горещ. Биете докато станат твърди, както видяхте. Много твърди. Тази прекрасна вкусотия ще я прибера в хладилника. После вече следват подробностите. Необходими продукти: 200 грама бишкоти, 3 белтъка, 200 грама захар, 250 грама сирене, 400 грама ягоди, 50 грама суров смлян шамфастък. Начин на приготвяне: прави се сироп, като в тиганче се смесват 120 грама захар и 80 мл вода. В суха купа се слагат белтъци, разбиват се на висока скорост с миксер, за да се получи мек сняг. Без да се спира биенето, на ниска скорост се налива постепенно горещия сироп и разбиването продължава 2-3 минути. Ягодите се пасират с 80 грама захар и крема сирене. С 5 лъжици от сместа се покрива дъното на малка правоъгълна тава с размер 20 на 15 см. Останалата част се смесва с белтъците. В тавата се слага ред бишкоти. Покриват се с няколко черпака от ягодовата смес, следват бишкоти и крем. Оставя се да стегне за половин ден в хладилник и тогава се поръсва с финно смлян шамфастък. При сервиране се декорира с ягоди.